Здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в мод канал, където за първи път ще запишем геймплей в канала. Всъщност, може би в старите ми клипове, които са качени преди 4 или 5 месеца, мисля, че и там също има геймплей, но от доста време съм снимал, затова сега е време да запишем малко геймплей. Кодите са 6 малки, една голяма, няма да ги отваряме, ме ще пазим за следващия анбоксинг. Това мисля, че като епизоди на Brawl Stars, това мисля, че е 15-ят епизод от поредицата, което е много добре. И, дами господа, днес ще играем малко Soul Showdown с Mortis, като ще влезем в клуба. Ето тук, между другото вече сме 87 човека и сме 776,968 купи, което е уникално. Трябва да само 3500 купи да влезете. Аз мисля, че имате достатъчно купи, както виждате имаме Shark 112, уникално, доста много купи е. Itzy, Lega, Gogi Dogi. Между другото, Gogi Dogi, ето този, който сега е на четвърто място. Преди беше първи, точно вчера беше първи, а сега е четвърти и имаме още по-силни играчи, който за мен е доста голямо постижение. Ще вляза в чата и ще напиша, че снимам геймплей за канала, така че ако искат просто да дойдат. Това е просто, това е епизод, така че той после може би ще бъде излъчен в канала. Надявам се. И го записвам, така че ако искат да дойдат, да подсъкат бере. Искате, елате да играете и може да се видите в клип. Не, чакайте. Аз искам е така да си ги направя. Клип. Така, и слагаме една усмивчица. Тук ако. Така. И го пускам. Сега изчакваме някои хора, които са онлайн, да дойдат. Първо имаме Йовито, като играе. Надявам се да види. И дами и господа, започваме една игра на Soul Showdown с Mortis. Следващата игра може би ще бъде Dual Showdown. Не знам. И също така за всички хора, които гледат в момента, това не е стрим. Аз съм го заснел и това е просто премиерата. Така. Отдавна не съм играл с Mortis. Всъщност, той преди много го играх. Повече хора от вас знаят, че преди много съм го играл. Всъщност, може да не знаят, но не съм сигурен. Така, тук здраво ниче ни бие тамечка. Тук е гадното, че сме много хора. Не. Не, измъкнах се на коса. Не, дай още малко. Уоу, това съвсем не го очаквах. Оу, не, еби 6 хора. Това, проблема на това е, че някакси нямам приятел, който да ми помага, така че приятели, ако искате, можете да дойдете да цъкате с мене. Така. Опа, виждаме Гейов. Това не знам какъв е това, може би от клана, но не съм сигурен. И сега ще подскаме малко с него. Имаме и другите, пандата БГ, други такива. Сега ще ревейтнем, ще изчакаме няколко секунди. Ако не приеме, просто оставаме. Няма да го чакаме. Така че, между другото, аз мисля да влезем в клуба. Да видим кой всъщност е онлайн, кой е батъл и като цяло Last Online. Тук има хора, които са били онлайн. Минус този бро, може би ще така е малко с много. Добре, всъщност с бро ще подсъкаме малко. Къде си бро? Къде си? Или ще поиграя малко и с... чакайте да видим кои са онлайн от приятелите ми. Кои са онлайн? Battling for 50... Аха, добре, тук показва... Имаме ли някой в менюто? Нямаме. Добре, ще играем с дуо, ще играем на дуо с някакви произволни хора, като ще поиграя малко с нашия приятел, който е бил на 20 ранг. И да почваме игрите. Така. Жут съм без камера, извинявам се, ако на някой от вас
му е попречил или просто обича да ме вижда на камерата. Просто съм без камера, когато снимам геймплей ще бъда без камера, но не си мисля, че това няма проблем. Моята игра с някакво така коза, това ще откъм и този направо. Идеята ни е да дойдем в центъра. Поне моята идея, когато игра бро, става се да отидем в центъра и да видим кутиите му, както да отидем. Този път нямаме кутии, така че чеме да атакуваме. Това е коза доста екстремен. Опа! Напред от джинго. Аз така не съм виждал какво това дрето. Сега... Какво е морца ми? Не също сте не. Така, трябва да изчакам и това. Един човек гледа, той човек, който гледа, може да после да играе с нас, да се видиш някакъв клип. Чак пак, на пак. Ще ми да чукаме тя. Не, всъщност не. Всъщност не, не може да чукам. Не, не. Не, опа, в малко парна ситуация сме. Добре, бием ги добре. Добре ги бием. О, вижте веднага бягат от нас. Те бягат от нас, те сте клип. Този човек, който гледа в момента, може после да казах, този човек, който гледа, не мога да се навие да игра с мен, защото... Ай! Ай, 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 ай! Вим бягай, малече. Това още не го очаквах, защо влязох. Правя някакви много умни грешки. Днес сме пет отбора, нали? О, Джини! Джини, не! Джини, не! Джини! Джини! Ей, две секунди ли, бе? Две секунди ли? Добре, между другото, този играч с Джин, което ме подсеща да играя аз с Джин. Само че аз искам да играя с Star Power, не така че поиграя малко. Може би с история. Нямам представа какво правят тези Star Power. Не си да приятели, нямам представа. Аре бе, няма ли някой онлайн тук? Няма ли някой онлайн? Тук ми пише от клуба ли са... Айде, че го всепнем тоя. Чекай се. Тук имаме някакви други. Ами, приятели, аз ще вляза в клуба за всеки случай и ще видя кой е онлайн, защото просто трябва да играем с някой бро в момента играе при 7 часа. Добре, този добре, точно когато започвам да снимам клип ли трябваше да ни сте тук? Защо? Отвичте ни тук. И дами и господа, искаме още едно дуо с някакъв произволен човек, за да видим дали този произволен човек... Опа, връзката прекъсна. Между другото на дуо шоудаун, когато игра за Star Power, мисля, че и приятеля ми също е с Star Power. Зависи дали играя с истински мой приятел или просто изборяваме нещо. Само че връзката е много лоша. Много лоша връзка, така че... Ужас. А, добре, всъщност е добре. Папа. Исто... А, какво е това? Исто е човек, това беше нелепо. Пръзвука, защото... Мечока! Защо отиваш на... Не, взеха ти 2000 хилот, защо отиваш на мечок? Това мечок за пореден път... Беше изяден. А! Не! Не! Ай, ай, бой, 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 бой. Не, бе! Не! Имахме толкова много, толкова много такива зеленчките деца взимаха. От толкова време игра Brawl Stars и още не ги научи как се казват. Не, смисъл, знам ги обаче, на езика ми се обаче не мога да ги, не мога точно да ги кажа. О, 2.7! Бре, още една игра с чуш човек. Аз знам, че по-забавно ще бъде, ако играем с... с феновете и те и за феновете, с които игра, после ще се гледат клипа и ще се кефят. Ще се играли сме. Не, бе. Така. Тук се скриха някакви. Зао ме е страх да ни купя губи, защото купите в момента са нещо много важно. Опа! Тук са двойката, тук са двойката. Има един поко и един друг, дето го забравях какъв беше. Така, сега... Аз съм Нита. Само се надявам да не чувате този звук, защото мисля, че от хладилника, защото в момента стримвам в кухнята. Поради ясната причина, че в нашата стая интернетът е слаб, обаче както виждам и в кухнята е малко по-така слабичък. Но това е, защото взимаме много от Fortnite от PlayStation-та и че...
Защото брат ми в момента играе в Fortnite и взема интернет от PlayStation-а. Не, моля те. Не! А, защо прихванахте? Аз нямам никакви старпоинтове. Старпоинтове ли са казаха? Не! Не! Не, приятел! Ма ти закоси ми, приятел, бе! Закоси ми, приятел, бе! Ей, малка бъчва! Закоси ми, приятел, като ме изостави! Не, то се предаде, човек. Защо не бягаш надолу? Добре, поне... Не, човек. Как пет купи, бе? Как пет купи? Какво? Добре, поне ги направихме 7 кутиите. Какво? Ужас. Така стига с тайната сме играли. Игра с Крол. Време да покажем уменията си с Крол. Защото Крол също е силен герой. Него не може да го оставим на страна. Трябва с него да играем. О, падна с Джеси. Ето с нейния скин, за който мисля, че не си струват джемовете. Ай, ай, ай. Лошото е, че трябва да се апгрейдваме Крол, защото ни е малък левел и живота му човек. Защо? Трябва да го дигнат малко този Крол. Според мен. Пишете в коментарите на лайфа дали... пишете в коментарите на премиерата дали искате да дигнат Крола. Защото аз като го гледам, като му... Аз мисля, че Крол ми е на четвърти пауър, пък гледайте му хелта. Това не е справедливо според мене. А та, Джеси! Не! Та, сега ще убият! Аз трябва да бегам, бате! Та е ФК, бе, брат. Защо се паднах точно с АФК? АФК, като размениш буквите. Ко става? Така. Нищо не става. Ами, хора, между другото, ако искате... аз между другото много искам да направя такъв мап в Brawl Stars, както може би повечето хора от вас знаят, мога да си направя сам мап, което мисля, че е изключително добре. Смисъл е такова приложение, където хората просто творят, правят сами мапове, стенички, мички, пички. О, това на живот и смърт. Само приятеля ми да е някъде тук, защото... Ако не е тук... Не, защо остана на 132? После стоигна клипа, ще го зумна. Не, защо? Защо бе, човек? Или... Добре. 3, 2, 1. Айде бе! Докато съм още в този грамаден дебел балон. Дай бързо, дай бързо, бързо! Какво? Таз два удара ма целна. Ма страхна, човек. Айде бе, айде бе, айде бе, айде бе. Моля! Моля! Какво? Е, си видим купи. Нали пак е добре? Пак ще си върнем купите от миналата игра, която загубихме. Ужас. Миналата игра беше просто трагедия. Тази игра става. И още една игра ще играме, приятели. Ху-ху, yeah. Така. Само моля се, не искам да минават някакви бързи спортни коли или някакви мотори отвънка, защото това после на клипа се чува отвратително. И аз просто съм много се дразня, като има такива гадни... Особено прощение. Защо трябваше точно него да убият, бе? Защо трябваше точно тебе да убият, бе? Защо точно тебе трябваше да убият, бе? Не! Еми, видял се. Кога да кажа? Кога да кажа? Нищо не мога да кажа. Видял се. И хора, ето това ми е всъщност профила. Може да ми разгледате разните характеристики. Имаме... О, между другото, Haste Boss Fight Level Past сме стигнали до Master, което е много добре. На Big Gamer, на Big Game сме стигали до 3 минути 4 секунди. На Robo Rumble 5 минути 40 секунди. Просто така, ако искате да ми гледате профила, защото той ни го пише. А, тук може да смениме name color, други подробности. Ей, това ми е кода, както виждате. Ето това. Хаштаг 289. Другото няма го казвам. Просто мога да му видите като приятел да цъкаме заедно за следващите епизоди на Brawl Stars Gameplay. Еми хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да направо да дадете един палец нагоре, да се абонирате за канала, задължително с камбанката, за да не пропускате новите клипове на Brawl Stars Unboxing, Brawl Stars Gameplay или когато сме сапават нови герои, защото това са изключително готини епизоди. Поне аз мисля, че са готини. Ако са готин, дайте палец нагоре. Също така доста хора ми бяха казали да снимам отново на зуба, което е доста яка игра според мен. Обаче гледанията и лайковете не ме грабнаха, затова спрях с зуба. Така че ако наистина искате зуба, просто пишете в коментарите на лайфа. Аз бях Хиво. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ширнете клипа и до нови срещи.